За възпитание на шофьорите започна кампанията "Малки и големи заедно на пътя". Добър ден! Ние ви спираме заради началото на кампанията "Малки и големи заедно", да бъдем толерантни на пътя, за да можем с ваша помощ да намалим броя на загиналите и ранени граждани. Те са големи, по-малко маневрени и с по-дълъг спирачен път. Често шофьорите забравят това, когато на пътя има камион. Целта на днешната кампания беше именно тази – да ни напомни за спецификите на движение на тировете. За да се запознаят по-добре с движението на тежкотоварните автомобили, шофьорите на леки коли получиха информационни брошури. Сериозен проблем се оказва неинформираността на шофьорите на леки коли за курсовете на тежкотоварните автомобили. При камионите, например, спирачният път е с 15 метра по-дълъг, а мъртвите зони, т.е. пространството извън полезрението на шофьора, са повече и по-големи. Затова и камионите имат повече огледала. Шофьорите приветстваха кампанията и призваха за по-добри условия на пътя, които според тях също ще доведат до намаляване на происшествията и инцидентите. Изводът малки или големи, по-добри или по-лоши шофьори не е толкова важен, защото на пътя всички сме еднакво застрашени. По време на кампанията на шофьорите ще бъдат раздадени 100 000 стикера с надпис "Аз съм толерантен, а ти?" Днес София е по-шумна от всеки друг ден в годината. Мотосезон 2011 е факт. Кметът на столицата Йорданка Фандъкова даде старт и на кампанията "Малки и големи заедно на пътя". Ревът на стотици мотори от цялата страна огласи площад Александър Невски на 26 март. Вместо с високи скорости, тазгодишния мотосезон подкрепи обществената кампания "Малки и големи заедно на пътя" за повече толерантност на шофьорите на леки и товарни автомобили. Днес столичният кмет дойде и напомни за кампанията "Малки и големи заедно на пътя". Независимо, че по големите булеварди е възможно да бъдат провокирани да карат по-бързо, аз ги призовавам да пазят себе си и хората около тях. Because what we're talking about is changing attitudes, if not to say cultures, of behavior on the road. But the fact that we are here is already showing that we have realized the need for this change. Управлението на тежкотоварен автомобил е много различно от управлението на лека кола. Заради габаритите им камионите са и много по-опасни. Именно по тази причина българските превозвачи започват да използват все по-сложни компютърни системи за безопасност. Водачите, например, ще трябва да използват дрегер при всяко запалване на двигателя. Алкохолка го използва човек, който е употребил алкохол и не можем да запалим. Значи това е идеята, да не могат шофьори, които са употребили алкохол, да се качват и да карат камиони, които могат да причинят много големи инциденти. Освен алкохолът, опасното при тировете е намалената видимост на шофьора заради наличието на много и големи мъртви точки. Именно в тези мъртви точки на тежкотоварните автомобили се разполагат датчици. Камионите също така спират доста по-трудно от леките коли. В най-модерните камиони вече се монтира техника, подобна на тази в бойните самолети. Сензор за движение следи скоростта на тира и при нужда автоматично задейства спирачките. За тази година катастрофите по вина на товарни автомобили са значително по-малко, обясниха още от КАТ. Считаме, че е полезно, когато се провеждат курсовете, да има някаква част от обучението, теоретична, точно за спецификите на движение и на товарните автомобили. Това е една от идеите ни за кампанията през 2012, тъй като тя не е еднократен акт, тъй като промените в поведението на пътя изискват повече време и усилия. Ще продължим да разпространяваме информационно нашите съвети, подготвени с експерти и от нашата държавна администрация, и от колегите ни от Волвотрък, които да бъдат полезни и за шофьорите на леки автомобили, и за тези на товарни автомобили, така че да им бъдат в помощ.
even if our campaign is able to save one human life, then it's already a success. So please help us by joining the campaign Malki Golemi Zaedno na Putya, and let us make the Bulgarian roads more safe.